Това е колата, която половин България е карала, а другата половина все още я търси. Но дали е толкова добра, колкото всички хора си мислят? И просто вече сме свикнали с нея, сега ще разберем. Здравейте, аз съм Теодор. Здравейте, аз съм Милян и днес ще ви представим Volkswagen Passat B6, Това е среден клас семейен автомобил. който е предназначен за хора, които искат една идея повече място и комфорт. Колата има много приветлив дизайн, типичен за автомобилите от тази ера, като също така присъстват и доста хромирани елементи, като тази решетка, която всъщност е типичната решетка на всеки Volkswagen. Като цяло всеки Volkswagen идва с тази решетка, дали ще е Polo, дали ще е Golf, дали ще е Touareg, всичките са с една и съща решетка, единствено от размерите са различни. Има тези фарове с лупи и като цяло автомобил е доста наистина приветлив, на мен доста ми харесва, не ми изглежда чак толкова застарял и мисля, че доста добре се е справил с времето. Колата има и тези много красиви LED стопове, които са доста разпознаваеми. Не съм виждал друга кола, която да има подобни стопове като тази. Има този теглич, който би бил много удобен за някои хора и тези два накрайника. Този Passat идва с двойка дизел, 170 коня, новия двигател и 6-степенна скоростна трансмисия. 6-степенна скоростна кутия. Нека да поговорим и за другите варианти на задвижване на дадения модел. Като ще започна аз с дизелите. Най-малкият ни вариант е 1.6 дизел, който се предлага при по-късните модели. 1.9, който се предлага при по-ранните модели, който е съответно и най-желан, понеже е по-стария мотор, по-здрав, всички са запознати за какво става въпрос при 1.9 TDI. И конкретния, който е като този, двойка TDI. Бензиновите двигатели са 1.4, 1.6, 1.8, двойка бензин, няколко вида, 3.2 VR6 и 3.6 при R36. Хайде сега да видим интериора. Още един типичен проблем на Volkswagen. Сега ще ви покажем как се влиза. Това е трика на собственика. Колата разполага с Highline пакет. Седалките са от кожа и алкантара, отпред и отзаде. Има пълен електрически пакет. Предни стъкла, задни стъкла, огледалата. Огледалата имат погрев. Погрев на седалките, парктроник, климатроник. Разполага с телефон, който не работи, защото вътре го няма. Както казахме, ръчна трансмисия. Тук има два къп холдера с интересна екстра да предпазва шишето да не се раздели. Има темпомат, мултифункционален волан. Тук също разполагаме с място на вратите, бутона за багажника и за капачката за гориво. Още един типичен проблем на ваговете, паднал таван. Какво да ви кажем, просто Volkswagen. Сега се преместим отзаде. Колата е доста просторна, има доста място. Както виждате, Highline пакет отново, кожа, алкантара. Предната седалка е настроена за моят начин на каране. Имам 5 пръста на краката и 6 пръста на главата. Подлакътникът е голям, просторен и бих казал, че е на доста удобна височина. Също така има къп холдери, които в нашия случай не работят и ето това малко пространство, което може да се прибирате някакви малки, не толкова важни неща. Хайде сега да ви представим и багажника. Ей, чука се! Не се притеснявайте, това е собственика на колата. Багажникът е 600 литра. Както виждате, ако аз изгънах ръката, преспокойно вътре влизат 3 човека. Така че мисля, че това е достатъчно доказателство, че багажника не е малък. Ако се намачкат, може и 4. Да, багажника е напълно удобен за всякакви глупости.
Собственика най-добре може да сподели, но предпочита да остане тайно. Нека да оставим етапа на страна. Багажникът наистина е доста дълбок, широк, има наистина доста място, може да поберете доста вещи. Това е зегната гума. Трябва да има крик, обаче не е тук, за съжаление, на собственика. Перфектното място да се сложи газова уредба на двигателите, на които е възможно да се постави газ. Сега да вземем колата за крикче. Това е собственикът. Той ще ни представи малко повече автомобила. Ще ни запознае с проблемите му и с какви ремонти е направил до сега. Значи колата е купена внос от Германия. На Латица не е малко пари, спрямо от това колко е купена. Като почнем от цялостно обслужване, колега със същия. Цялостно обслужване, ролки, ремъци, пистови ремъци, ангренажни. Като части, горе-долу 900 лева ни взеха само за частите. После като почнем с типичните ВАК проблеми, турбото, значи това, който има ВАК, всеки знае, това е най-гадният проблем с тези коли. Цялостно, ще забравих думата, рециклирано цялостно турбо, цялостно обслужване, от А до Я, всичко сменено по него. Брави, пак също типичен ВАК проблем, както видяхте, значи две предни врати и с бивши коли същата работа и с тест това всеки ВАК го има. Какви други проблеми? Отлепен таван. С горивото имаме проблем, точно заради турбото, което беше и едни конкретни уплътнения на маслената помпа, мисля, че бяха. Допуска масло в горивната система, като така изгаря много повече нафта, отколкото трябва, за да може изгори това масло, което го пуска. Ти си. Аз съм сам. И то главно това са като проблеми до тук, които имат те първа тези проблеми трябва да се решават. Таван, брави и това конкретно уплътнение. Сега да кажем как вози. Аз от това, което в момента съм покаял, бих казал, че вози доста приятно, комфортно е, просторно. Така цяло удобна кола за дълги пътувания. За дълги пътувания е много удобна, пъргава, нищо, че е тони 6700. Може ли? Да, стъпваме. На стъпи има много поднася. Ето забразвате. Да. 50 км беше това, защото сме в града. Разбира се. Да премишаваме. Да, ние спазваме законите. Да. Спрямо стари коли, които съм имал, това няма никакъв проблем за градското. Няма проблем да се изпреварваш. Всичко добре се случва на тази клас. То най-малкото тя е поне среден клас кола. Хайлайн, нали, изпълнение и всичко. И аз като возя не мога да кажа, опита ми е с Golf 4, спрямо него вози доста по-добре. Също кормилото е директно, не е като да спортна кола, но за това колата какво е доста приятно. Колко харчи на 100? Точно това е проблема заради това уплътнение, което трябва да се смени. И как движеш на таблото 13 на 100. В принцип тази кола не трябва да гори повече от 7-8, нали, максимално. Извън градското пада съм го свалял до 6, ама повече от това, по-малко от това не мога да падне. При никакви обстоятелства. Както и да го карате, просто много и пуши, точно заради маслото, няма как. Когато направихме турбото, цялостното обслужване на него, полупари със сигурност разхода падна с поне с поне 2-3 на 100 падна. Обаче е пак нормална кола, по принцип за семейен човек. Също друг много срещан проблем пита, коя е аждата. Да, при тази има... Ще видите доста добре показана. Да. В принцип, като я взехме, беше казано, че няма ражда. В смисъл нямаше видима със сигурност. Обаче след като я закупихме, защото ние не гледахме много особено, колега имаме със същата, такъв модел от този кола няма къде да намерите без ражда. Това е все едно братчето на тази кола, рамо до рамо са.
Като почнем от прагове. За двойка. Да, за двойка. Специално по праговете няма. Прагове, врати. По праговете няма и отдолу е Калници. чиста, но калниците, багажника е много. Там Да. е бил кърпен, но много се личи. Вие ще видите сами. По тавана също има отгоре, мисля, че отпреде, нали, от камъчета, които са фарчали от други коли, като е гътнал боята и той Е станала ждата. е станала ръжда, изпробила и няма как. За тези километри, които е купена, доколко знам са Истински. истински, да, на 300. Колко беше? Как Че се не сменя? 322 беше май. Да, 322 хиляди. Има сервизна история за тази кола, докато е била в Германия, но след като е дошла тук тази кола, примерно, както е била в Германия, едно 4-5 години тази кола не е била карана. Тя е зато и се е почнала с тези изгнивания глупости. Иначе вътре разлезеш много малко на трите неща, главно на седалката, вие ще видите на шофьорската седалка, като влизаш, който се е трилгъза, има надрано. Волана е много захабен. Лоста, той е доста добър за тези километри, в които е. Сравнително. Той най-вероятно Да. е сменян. Най-вероятно е сменян, не знам, нямам информация. И това на вратата, което е най-вероятно изгорено от шофьорската страна. Иначе, като се вика бащинска или чичарска кола, това не е младежка кола при всички положения. Дамите не са кефът на комбита. Не на тези комбита. Като цяло на комбита не са кефът. Друго си е 6 са, вероятно. То е Ауди, те вече дамите се кефат на Ауди. Това е баш колата, която ползва баща ти за работа, примерно, или за риба. Голяма, горе-долу здрава, не гори много, ако я... Нали, Ако е здрава. Ако е здрава, Ако е точно. здрава. Да, иначе всичко трябва да е в изправно с проблемите, които бяха казани. Дойде моментът, в който да ви кажем извода според нас за дадения модел автомобил. Като той е, че това не е кола мечта, но определено е доста добър избор. Стига да сте намерили правилно поддържан екземпляр. Сега дойде време да оценим колата по нашата скала. Започваме с колко е готина. Аз си давам 3. Аз също ви давам 3. Сега колко е забавна. Аз си давам 2,5, защото не е най-забавната кола. Все пак е комбието тежи доста. В сравнение с конете, което е. Аз също съм съгласен с неговата оценка, тъй като това не е клас, в който е важно колата да бъде забавна, а да бъде практична и удобна. Да, сега дойде времето на колко е практична колата. Аз си давам 5 от 5, защото повече от това не мога искаш. Достатъчно просторна е, достатъчно голям е багажника, достатъчно удобна е. Нищо друго не ви трябва. Сега дойде момента, в който ще дадем и нашата преценка за средна цена на дадения модел според моментния пазар, като цената, която ще определиме е... Между 2,5 и 10 000 лева. Да, като това става просто, нали, от доста лош Големите екземпляр. ясници Да, до перфектни. да, перфектни няма как, нали, но възможно най-поддържани за кола на тези години. Да. Аз за цената давам 3,5. Аз също давам 3,5. Благодаря за гледането. Ако се интересувате от още такива подобни клипчета, може да ни последвате. До следващия път.